сега трябва да го преинсталирам. Добре, пишете хаштаг долу или горе, че нямам памет. Затова трябва да свършим много бързо. Пишете долу в коментарите дали сте играли дарци, колко сте добри. Така, добре. Така. Взимам ги. Така. Аз съм болен. Това не беше толкова важно, което го казвах. За YouTube канала ми. Абонирайте се, ако искате още такива яки видеа. 20 се целя. Добре. 50-ка се целя. 50-ка. Не оцелих. Не оцелих. Добре. Аре бе, едно такова. Извинете, ако не ми стигна времето, просто в сим картата нямам толкова памет, че това е много стар телефон и да, имам само една игра с България, защото тук може да се изтегли Brawl Stars. Лайкнете и се абонирайте, ако играете Brawl Stars, ако не просто пак се абонирайте, защото ако се абонирате, имате giveaway от 25. Ще ви дам 100 ля. По-скоро още нямам много абоната. Този канал ми отскоро. Другия ми го махнаха. Аз имам и в TikTok. Казвам се, не знам как. Защото кога не съм влизала в TikTok. И да. Моя канал се казва Sigma X, абонирайте се и кажете на други ваши приятели или приятелки да се абонират, вижте за сега. Или родители. Хайде, бързо, че нямам памет. Не съм го сложил. Птичка. 9. Пишете долу в коментарите кой ще победи, нямам търпение да победа. Аз съм долното. Пишете хаштаг долу или хаштаг горе. 25. Защо си толкова добър? Добър държи от него. Моя приятел се срамува да говори на камерата, затова ще ме извинявате. Но той е много добър и за това. Хайде! 20. Вижте! На победа! Аз като оцеля 50-ка, после 9-ка печеля буквално. Добре, сменил си. Така. Имам 33. Мога 20-ка. Аре бе! Кой ще победи? Аз ще победа. Пишете хаштаг долу или хаштаг горе. И пишете в коментарите дали сте играли дартс
Защото ако сте играли, още ще снимам такива видеа, също ще снимам и на Brawl Stars, както вече имам едно видео на Brawl Stars, която събера 150 абоната на този канал, тогава ще си покажа лицето. Нямате ли търпение да си покажа лицето? Аз нямам търпение да си покажа лицето на камерата. Скоро ще го направя, когато събера 150 абонати. Сега трябва да направя 13-ка. 18-ка. Сега трябва да го извадя. Добре. Сега той, ако го цели 20 петица, съм мъртъв. Добре. Петица. Сега, ако оцели 20-ка, съм мъртъв. Добре, петица отново. Сега, ако оцели 18-ка, съм мъртъв. Добре, не оцели нищо. Браво на тебе, бе, брат. Скоро също ще имаме и гости, когато направя 100 абоната. Не, 150 абоната, когато си покажа лицето, тогава ще има и гости в този канал. Аз пък не съм го скипнал. Извинете хора, че не съм го скипнал и да. Когато стане 10 минути, буквално спира цялото видео, защото нямам памет за 11 минути. И сега трябва да оцели